Господин Хлебаров се готви за опит. Отиде отдалеч да захожда. Къде? Няма ли се работа и дошли да се катерят. Идиотите, с идиоти такива. Той ходил ти фенинал. Ето и тук ще се катери малко и така нагоре по този връх. Няма нищо, само 20 на метра. Ето пристига в далечината фирмата Бор. Вор обикаля избор. От тук там е стъпа. Опа! Ей! Ей! Добре, курорти!